всички от Vbox 7. Аз се казвам Гели и днес ще ви кажа за промените в песента Minecraft. Всъщност, ние доста закъсняхме с песента, но ние с моя приятел, Гопето, решихме да запишем в студио. Всъщност, има малко промени в песента, но песента като цяло е готова. Сега мога да ви я изпея. Мила моя игра, дрънчи пляс, ти си ми от детските времена. А-ла-ла, всеки ден аз на теб съм играл, дрънчи пляс и всеки ден къщи аз съм строял. А-ла-ла-ла. И припевам. А-ла-ла, Майнкрафт, дрънчи пляс, Майнкрафт, а-ла-ла, Майнкрафт, дрънчи пляс, Майнкрафт. Аз от малък започнах да играя. Аз от малък започнах да строя. Играх, живях, но накрая умрях. Това е като цяло. Всъщност вчера един мой приятел гледаше един клип на Minecraft, свързан с плагините. И онзи, нали, който е снимал в YouTube, не в YouTube гледахме клипа, той говори нещо, нали, той говори на английски на неговия си език и само познаха тън, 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 тън. Това е даже на пияно. Е така. Представете си пред едно пияно. И те свирят. Тън, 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 тън. Майнкрафт. Майнкрафт. Но иначе като цяло играта е доста готина, супер яка. Мила моя игра, дрънчи пляс, но иначе ние песента ще я запишем в студио, за да може да стане по-хубава и по-качествена. Разбира се, песничката ще бъде вид като пародия. Няма да е, нали, нещо в стил рап. Просто ще бъде много готино, много яка, сладка песничка. Мила моя игра, дрънчи пляс, аз и мелодиката. Дрънчи пляс, ла-ла-ла, дрънчи пляс. По-долу в описанието на клипа ще ви напиша текста на песента, за да я видите. Надявам се да ви хареса. Текста лично е мой. Всичко въобще и мелодията и текста е всичко лично е мое. Само дето идеята беше на моята приятелче Гопето, за което страшно много благодаря. Наистина тази идея да правим песен за Майнкрафт беше доста готина. Знам, че има много хейто на този клип, но просто наистина играта е хубава. Но тези мелодийки... Добре, вие ми кажете. Някой, който беше ми писал коментар, че заради мен той не мрази играта Майнкрафт. Защо да мрази играта? Аз не съм виновна, аз не пускам тези звуци. Аз просто ви споделям това, че правя песен за Майнкрафт. Не че искам да обидя играта, просто пея за нея, защото я харесвам, защото я обичам. Ето, чуйте, песента няма нищо обидно. Текстът е мила моя игра, а-ля-ля, не го казвам аз, не сме направили, ти си ми от детските времена, а-ля-ля, всеки ден аз на теб съм ми. Тоест, чуйте сега, песента е това. Аз пея мила моя игра, аз си Гопето, а-ля-ля, аз ти си ми от детските времена, а-ля-ля, това а-ля-ля, двамата го казваме. И той, всеки ден аз на теб съм играл, дън-дън-дън-дън, и всеки ден къщи аз съм строял. И припева заедно, а-ля-ля, Майнкрафт, а-ля-ля. Тоест, като казваме а-ля-ля, двамата го казваме, след това първо Майнкрафт. След това пак двамата а-ля-ля, след той Майнкрафт, а-ля-ля, аз Майнкрафт и той а-ля-ля, Майнкрафт. И така, и после той почва да пее. Аз от малък започнах да играя.
пък започнах да строя. Играх, живях, но накрая умрях. И после аля-ля, Майнкрафт, дрънчи пляс. Даже дрънчи пляс, това сме го, нали, сме го споменали като много. Даже мислехме да сложим Мама Мия. Малко прекалено така вулгарно ще стане. Не, ние просто правим песен, правим пародия, както на Млад Меренджей, колко вече дъбстъп се направи, чалга се направи. Ето такава пародия ние сме намислили да направим. Даже на Майнкрафт съм гледала една пародия. Тук има много кал! И там основния месец бум, бам, дрънчи пляс. Да, тъкмо това иска да ви кажа, че човечетата, не човечетата, че героите на Майнкрафт са уникално сладки, уникални готини, много сладки мутки. И само те са такива мечове. Бум! Дрънчи пляс! Бум, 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 бум! Ла-ла-ла-ла! Много яко. В принцип, аз малко съм голяма за тази игра. Като цяло ма кефи. Играта толкова готина, строим. Не, аз не искам никой от вас да намрази тази игра. Просто ви споделям. Просто ви казвам. Защото наистина, играта е хубава. Всеки знае, че играта е хубава. Всеки, който е играл поне веднъж Майнкрафт, смятам, че той знае, че тази игра е хубава. Защото като цяло играта е много готина. Вижте сега, който мисли, че тази песен ще е тъпа, да мисли, че е тъпа. Но като цяло играта е готина. И не трябва заради нашата песен вие да намразвате играта. Напротив, трябва да продължавате да играете. Защото дори не само да играете, да снимате епизоди, и също играта е много готина. Обаче, признайте се, че това беше. Къде ми ти телефона? Аз, нали, бях ви познала песничката. Тън, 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 тън. И аз много гопител викам, Гопе, направо като дават тън, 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 тън. И аз викам, защо? Чуй сега. Ето това казах. Тън, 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 тън. Майнкрафт. Даже ние особено по музика имаме много яко пиано. И като ти на пианото, ще свирят песничката и ще спее на госпожата. Надявам се да ви хареса, мога да получа една шестица. Тън, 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 тън. Майнкрафт, Майнкрафт. Надявам се да ви хареса. Това от мен, хора. Нека пак да поздравя моето невероятно бебче, което страшно много го обичам. Той знае, че го обичам. На име Денис. Денис, който никога няма спра да го обичам. Много си те обичкам, коте. И бих казала, че ще бъда винаги само твоя. Много те обичам. И... Моя игра, дрънчи пляс.